предишно заседание, аз трябва да ви кажа, че бях против създаване на сепариращи инсталации. Мотивите ми бяха, че ако е близко до града, това ще създаде неприятности за хората, които живеят близо. Сега, доколкото разбирам, не знам дали е така, в момента тази сепарираща инсталация се намира в района на бившия строево. Това е много близо до този квартал там под гарата, както го наричаме. Не знам защо ми поставихте въпроса за поставянето на сепарираща инсталация, мястото всъщност за поставянето на сепарираща инсталация на сесия, както сега ми обещали. Наистина имам сериозни притеснения, че хората от този квартал лятото ще бъдат изключително недоволни. Аз съм живял в този квартал, имам много роднини приятели, започнаха да ми задават въпроси. Искам да им кажа от тази трибуна, че сепариращата инсталация е там, но това не е съгласувано с Общинския съвет и отговорността за това е на кмета на Общината зона. Договор е записано, че изграждащия инвеститора трябва да се намери такава площадка. Така че, така или иначе, тази площадка е одобрена от регионалната инспекция по околната среда и водите. И ние сме предвидили в много кратки срокове, тъй като тя не работи все още с пълна мощност, общинските съветници всички да бъдат покани от инвеститора, за да видят какви са условията и какви са мерките, които са предприети, за да няма опасения от страна на граждани. Уважаеми колеги, аз по собствена инициатива посетих тази инсталация. Представях се там отговорника на личния съветник. Човек имаше възможността да разгледа цялата тази инсталация. Гледа и вече как тези става сепарирането, има направена вентилационна инсталация, която може да се получи след да върши работа, тъй като самият тунел, където пошовите и където отделят тези отпадъци, сортирани вече като пластмаса, метал и хартия, надявам се да върши работа. През лятото действително ще бъде доста по-неприятно да се тежи работи. Има предвид да бъде урусяване на този кръг, за да все пак да се изпълнява вложение. Колко добре ще работи, мога да ви кажа, но е съвсем нова инсталацията. В момента беше в ремонт, когато аз бях там. Затова можах да ми почетам да разведе по всички тези неща. Видях и спортираните вече отпадъци. Надявам се, между другото, тия отпадъци да се теглят. Защото на всеки път нещата трябва да получава по 10 лева, но така беше решението. Общо взето, госпожа Стоянова беше права, че това сепариране ще намали в голяма степен и степента, която се изхвърля на тротоварната станция. В началото на тази сепариращата инсталация има седра, които отделят върнати едните отпадъци, тъй като много от хората, правящи ремонти в домовете си, хвърлят директно контейнерите и отпадат си без да спазват изисквания. От моя гледна точка, това, което видях, тя не работеше в момента, това, което видях, и се стори, че на този етап ще върши работа. Не знаеш тази покана, която ти стигнали да учиш, че след всичко да желая да е, но не препоръчвам и смисъл да я видите тази ситуация, тъй като хората ще питат какво прави там и как е точно станало времето на мястото. Право е задължително, че задължението на фирмата е да се гласува местоположението ни и да отговаря на изискванията. Това, доколкото разбирам, ако няма начин как да е пусна за действие, се гласува от РИОСВ.